Правилната чанта допълва тоалета ви. Грешната разваля всичко. След 50 години, чантата ви не трябва да принуждава стойката ви, да претоварва раменете ви или да пречи на стила ви. В това видео ще ви покажа 7 обичайни чанти, които работят против елегантността и безвременните форми, които ги заменят. Всяко подобрение се усеща по-лесно, по-интелигентно и много по-целенасочено, защото истинският рафине не идва от логото на чантата. Идва от начина, по който се движи без усилие с вас. До края ще имате ротация от 3 чанти, които работят навсякъде, структурирана за изтънченост, мека за поръчки и малка за вечерни излизания. Да започнем с стила, за който всички сме се влюбили поне веднъж. Очарователната миниатюрна чантичка, в която едва се побира телефон. Еден. Микрочантата. Сладка, но безполезна. Всички сме преминали през това. Забелязвате структурирана чантичка, която изглежда очарователна на изложение и си мислите: това ще направи всеки тоалет шик. После реалността удря. Едва побира телефона, ключовете издраскват облицовката и ако добавите очила или червило, тя се подува или отказва да се затвори. Тези миниатюрни акцентни чанти са това, което аз наричам сладки, но безполезни. Те принадлежат на модните списания, не на истинския живот. На 50 години и повече чантата ви трябва да добавя лекота, не усилие. Пропорцията има значение повече от новостта. Чанта, която е твърде малка спрямо силуета ви, може да направи цялата ви фигура да изглежда неуравновесена, особено ако носите кроени или наслоени части. Вместо микро търсете малки структурирани кросбоди чанти, такива, които държат основното, но все още изглеждат компактни и елегантни. Strathberry East-West Mini Chain Bag и Metrayer Vancouver Crossbody са перфектни примери. И двете запазват тази изтънчена кутиеста форма, но с реално вътрешно пространство за телефон, портфейл и слънчеви очила. Техните чисти аксесуари и верига със средна дължина улучват правилния баланс между изтънченост и практичност. Когато тествате правилния размер, направете тази проста проверка в огледалото. Поставете чантата до страничния шев. Ако е по-къса от разстоянието между талията и тазобедрената кост, вероятно е твърде малка за ежедневно носене. Искате чанта, която да стои удобно на или леко под тазобедрената кост. Тя се подравнява с естествените ви пропорции и визуално удължава торса. Теглото има значение също. Ултратвърдите микрочантички често имат плътни аксесуари, които добавят грамове без функция. Изберете лека структурирана кожа или платно, покрито с валцовани ръбове и гладки ципове. Накрая помислете как я отваряте. Чанти, които изискват множество копчета или капаци, стават фрустриращи бързо. Простото магнитно затваряне или горен капак спестява секунди всеки ден и тези секунди имат значение, когато живеете истински живот. Не позирате за снимка. Замяната на микрочантите не означава загуба на индивидуалност, означава печелене на свобода. Ще носите това, от което се нуждаете, ще вървите без неудобно стискане и ще изглеждате моментално покомпозирани. Миниатюрното може да бъде сладко, но способното е безвременно. 2. Предварително отпуснатата торба. Съществува отпуснато и после съществува безформено. Отпуснатата хобо-чанта попада във втората категория. Усеща се лека, когато я хвърлите през рамото, но след няколко минути се отпуска, срутва се навътре и добавя 10 невидими килограма към облика ви. Също така дърпа стойката ви напред, което моментално променя начина, по който падат дрехите ви. Отпускането, което някога изглеждаше бохо-кул, сега изглежда просто уморено. Проблемът не е мекотата, а структурата. Зрелият стил се нуждае от деликатна архитектура, за да рамкира тялото. Когато чанта губи формата си, тоалетът ви губи дефиницията. Това е същата причина, поради която гладите панталоните си или кроите блейзъра си. Чистите линии комуникират композиция. За да тествате дали чантата е отишла твърде далеч, опитайте тази бърза проверка. Сложете я на маса. Ако се сгъва наполовина или се дърпа като платно, време е за подобрение. Искате чанта, която стои изправена, дори когато е празна. Това е белегът на балансиран дизайн, мека на допир, твърда в основата. Вместо да се гонете за отпускане, диктувано от тенденции, търсете плавна структура. Потърсете средни рамкови чанти с фини шевове, минимални аксесуари и достатъчна твърдост, за да запазят формата. Когато се носят, каишката трябва да лежи плоско на рамото ви, без да се плъзга. Чанти, които се отпускат или усукват в средата на каишката, са склонни да дърпат надолу цялата линия на тоалета. За да балансирате пропорциите, съчетайте нивото на структура на чантата с тоалета си.
С ежедневни дънки или плетива изберете леко структурирани форми. С блейзъри или кройни палта изберете по-остри силуети. Това поддържа визуалния ви ритъм, последователен, нито твърде твърд, нито твърде отпуснат. Цветът също играе роля. Неутрални с деликатна текстура таупе, камила или мек маслинен изглеждат актуални без да бъдат трендови. Избягвайте меките металици или избелели пастели. Те подчертават срутването на чантата. Ако все още обичате това хобо усещане, направете компромис с модерна структурирана версия. Марките сега проектират стилове с контролирано отпускане, които запазват падането, но остават изправени. Изберете една с вътрешни разделители или твърда основна плоча за стабилност. Дали сте твърдост на рамката и възстановили изтънчеността на силуета си. Сега да усъвършенстваме следващия виновник. Чантата, която вика името си по-високо, отколкото тоалетът ви някога трябва. Трети. Рекламният панел с голямо лого. Логата могат да сигнализират за майсторство, но когато доминират чантата, те изместват фокуса от вас към марката. Свръхголемите монограми, смелите принтове или повтарящите се шарки карат окото да следва етикета вместо притежателя. След 50 години, този тип визуален шум има тенденция да евтинява дори най-скъпата чанта. Целта не е да скриете лукса, а да го изразите тихо. Елегантното обличане работи най-добре, когато текстурата, пропорцията и цветът говорят първи. Изтънчена чанта не трябва да обявява цената си. Тя показва качеството чрез материал, шевове и начина, по който се движи удобно с тялото ви. Шумните лога, от друга страна, могат моментално да остарят облика. Често се сблъскват с бижутата, обувките и дори външните дрехи, защото шарката изисква внимание от всичко останало. Ето лесен тест. Когато се гледате в огледалото, какво забелязвате първо? Тоалета си или чантата? Ако логото ви краде вниманието, вероятно ви краде и баланса. Опитайте да го смените с нещо монохромно, с фина релефна изработка или аксесуари тон в тон. Запазва сложния дизайн, но личен. Aspinall в Лондон, Lottie Bag е перфектна илюстрация на този изтънчен вид. Гладка кожа, минимален метал и грациозни линии, които стоят елегантно на тазобедрената кост. Допълва, не конкурира. Ще намерите подобна изтънченост и в Strathberry Mosaic Nano Bag предлага същата чиста геометрия в по-малка, модерна пропорция. Ако обичате лачен завършек, изберете такъв, който играе с материала, вместо с марковите знаци. Каменни текстури, релефен крокодил или велур създават дълбочина без да викат. Тези покрития остаряват по-добре и се вписват по-перфектно в гардеробите както елегантни, така и ежедневни. Когато направите тази промяна, забележете какво се случва с стойката и увереността ви. Без разсейването на шумен етикет, стилът ви изглежда поединен и по-вашият. Успокоихме шума. После да организираме хаоса, защото дори красива чанта се проваля, когато всичко вътре се превръща в ежедневно търсене на съкровище. 4. Тотето – черна дупка. Красиво, но хаотично. Голямата тоте се усеща като свобода. Хвърляте всичко вътре и тръгвате. Но до обяд тази свобода се превръща в фрустрация. Ровите за очила, разпакете ключове и разбърквате касови бележки, само за да намерите химикал. Широкият неструктуриран интериор на тотето го прави черна дупка за време и стойка. Изглежда щедро, но функционира като безпорядък на каишка. Изтънчена жена не се нуждае от повече пространство, нуждае се от по-интелигентно пространство. Вместо да носите всичко, започнете да редактирате какво наистина заслужава място в чантата. Изпразнете я тази вечер на маса и попитайте, използвах ли това днес? Ако не, съхранете го другаде. Когато теглото намалее, раменете и силуетът ви се издигат моментално. Изберете тоте с отделение или вложка, която разделя основното ви. Портфейл, телефон, малка чантичка, бележник и един личен артикул за комфорт, като шал или зарядно. Организацията поддържа интериора толкова целенасочен, колкото екстериора. Ако чантата се срутва в себе си, когато е празна, тя е твърде мека. Структурата трябва да стои изправена, докато е отворена, оставяйки ви да посегнете вътре без да ровите. Can System Tote е изтънчен пример. Персонализируеме с вложки, които трансформират едно отделение в организирани секции, без да добавят обем. Кожата е мека, но запазва формата си, а дръжките са достатъчно широки, за да разпределят теглото равномерно. Цветът има значение повече от размера. Дълбоко кафяво, таупе или сиво изглежда изгижено през цялата година, докато черното джет може да изглежда тежко през деня.
Посветлите неутрални отразяват елегантност, дори когато тоалетът е ежедневен. Когато носите структурирана тоте, забележете как ръката ви се връща свободно. Отново този ритъм лекота вместо усилие е визуалната подсказка за изтънченост. Чантата ви не трябва да дърпа тялото ви напред или да оставя следа на рамото. Трябва да се усеща балансирана като част от движението ви. Възстановихме реда и пропорцията вътре в чантата. После ще се справим с нещо по-тежко буквално – ежедневната чанта, която превръща всяко излизане в тренировка и всяко рамо в оплакване. Ако се наслаждавате на това досега, натиснете харесване и абонирайте се. Помага на повече жени да намерят безвременен стил, който наистина работи след 50 години. 5. Тежката и усложнена ежедневна чанта. Тежка ежедневна чанта е един от най-бързите начини да елиминирате елегантността от стойката си. Започвате сутринта изправени, но до следобед теглото издърпва долу, скъсява стъпката ви и напряга врата ви. Това, което някога изглеждаше изтънчено, сега чете уморено. Проблемът обикновено идва от две неща – твърда кожа и прекомерни аксесуари. Дебели ципове, свръхголеми копчета и декоративни вериги могат тихо да добавят почти половин килограм, преди да сте опаковали дори едно нещо. Решението е да изберете лека структура, не тежка броня. Когато вдигате чанта, вдигнете я първо празна. Ако вече се усеща като ангажимент, сложете я обратно. Изтънченото не трябва да означава твърдо. Смесица от среднотежко найлон, гладка каменна кожа или рециклиран тапициран материал могат да предложат цялата изтънченост без да наказват раменете ви. MZ Wallace Metro Tote Deluxe S и Longchamp Le Pliage Top Handleback са два отлични примера. И двете комбинират организация с мекота и тежат по-малко от повечето традиционни. Кожени тотета. Те са достатъчно просторни за ежедневна употреба, но никога обемисти, а тяхната фина форма ласкае, вместо да потиска рамката ви. След като улекотите товара, изчистете съдържанието. Ограничете се до 5 основни категории – портфейл, телефон, ключове, малка чантичка за грим и планер или таблет. Всичко останало трябва да заслужи мястото си. Ако трябва да носите вода или технология, използвайте тънка бутилка и компактно зарядно, за да намалите обема. Целта ви е движение, не съхранение. Теглото влияе също на начина, по който вървите. Полека чанта позволява на раменете ви да се изправят естествено и възстановява баланса между двете страни. С времето това променя начина, по който висят дрехите ви и колко уверени изглеждате. За поддръжка ротирайте чанти на всеки няколко дни, така че едно рамо да не понася постоянно напрежение. Съхранявайте по-тежки артикули като бележници плоско в дъното и поблизо до тялото си. За по-добро разпределение. Леснотата комуникира лекота и леснотата е истинският лукс след 50 години. След като направите тази промяна, чантата ви не само ще изглежда по-добре, ще се усеща отново като част от вас. Намалихме теглото и триенето. После да регулираме цвета и индивидуалността. Защото понякога това, което остарява тоалета ви, не е теглото, а нюансът или новостта, която вика по-високо от присъствието ви. 6. Цветът на костюма или формата на новостта. Ярките бомбонени цветове и необичайните форми на чанти могат да бъдат забавни, но след 50 години те рядко хармонират с изгижен гардероб. Шумни нюанси, преувеличени форми или скулптурни дръжки конкурират тоалета ви вместо да го допълват. Те дърпат фокуса, ограничават универсалността и често четат игриви, когато вие търсите изтънчено. Целта не е да изтриете индивидуалността, а да я пренасочите към изтънченост. Започнете като упростите палитрата си. Най-универсалните тонове за чанти са меки неутрални, които работят в сезони и тоалети. Таопе, топла камила, дълбоко еспресо или заглушен камък. Ако обичате цвета, насочете го чрез подтонове, вместо наситеност. Чанта в тъмнозелено, заглушена слива или кърваво червено добавя интерес без да вика. За да тествате дали нюанс работи, задръжте чантата до лицето си при дневна светлина. Ако цветът отразява грубо или преувеличава сенките, вероятно е твърде ярък. Изтънчен нюанс трябва да ласкае тена ви по същия начин, по който го прави копринена блуза, подобрявайки, не подтискайки. Формата има значение също толкова. Избягвайте новите силуети сърца, кръгове или остро геометрични стилове. Те са склонни да се отклонят към младежки или театрални. Вместо това, търсете смекчени правоъгълници или леко извити трапецовидни форми. Те огледалят естествените линии на тялото и поддържат тоалета кохерентен. Полене Numero Textured Bag и Демелие Лондон Мид Монтреал
В тъмно таупе са елегантни примери. И двете имат фина структура и дискретен дизайн, предлагат тази нотка характер без визуален шум. Когато сте привлечени от нещо смело, представете си да го съчетавате с ежедневната си униформа. Ако усещате, че трябва да промените останалата част от тоалета, за да го накарате да работи, то не е безвременно, а временно. Изберете чанта, която издига това, което вече носите, не такава, която изисква пълно пренаписване на гардероба. След като цветът и формата ви хармонират, чантата ще започне да се усеща като част от присъствието ви. Тиха, уверена, безгрешно целенасочена. Усъвършенствахме палитрата и пропорцията. Сега е време да поправим най-честата грешка в комфорта – тънката каишка, която може да развали дори най-красивата чанта. 7. Тънката фиксирана каишка. Тънка нерегулируема каишка е тихият саботьор на иначе перфектни чанти. Изкопава се в тялото ви, плъзга се от палта и разваля стойката ви сантиметър по сантиметър. Колкото по-възрастни ставаме, толкова повече има значение. Раменете ни стават почувствителни и лоша каишка може буквално да боли да се носи. Изгижена чанта трябва да се движи с тялото ви, не да се изкопава в него. Фиксираните тесни каишки също ограничават универсалността. Не можете да регулирате за наслояване, комфорт на кръстосано тяло или различни височини. И визуално тънка каишка може да направи дори скъпа чанта да изглежда крехка, защото липсва баланс спрямо рамката на тялото. Ако някога сте се намирали постоянно да местите чантата на другото рамо, не сте вие, каишката е. Лечението е просто. Потърсете по широки гъвкави каишки, които разпределят теглото равномерно. Добре проектирана каишка лежи плоско на рамото ви и се огъва леко в ръката ви. Бонус точки, ако е регулируема или откачаща се, така че да можете да редувате между носене на рамо и кръстосано тяло. Тази малка характеристика добавя години комфорт и моментално модернизира всеки класически силует. Когато пазарувате, направете бърз тест на каишката. Задръжте чантата в една ръка, после я завъртете леко. Ако каишката се съпротивлява на движението или се усеща твърда, вероятно ще се изкопае след натоварване. В идеалния случай, каишката трябва да се огъва без да скърца и да се усеща гладка, когато прекарате пръстите си по ръба. Валцованите или боядисани ръбове предотвратяват триене срещу палта и плетива. Loeffler Randall Pearl Bucket Bag и SM Lafleur X Reve Mestra Bag и двете правят това правилно регулируеми, структурирани и пропорционални за реална употреба, без да жертват стила. Те се вписват удобно, независимо дали сте в блейзър, рокля или зимно палто, и поддържат формата без да добавят тегло. Добра каишка не само прави чанта удобна, прави я носима. Ще стоите по-високо, дрехите ви ще падат по-добре и облика ви ще чете по-композиран, защото стойката ви най-накрая ще съответства на изтънчеността ви. И това завършва трансформацията. 7 малки промени, всяка възстановяваща баланс, пропорция и лекота. Доказателство, че изтънчеността не означава притежаване на повече чанти, означава избор на тези, които се движат през живота ви толкова грациозно, колкото вие. 8. Безусилен гардероб от чанти. Когато изтънчите чантите си, нещо фино се случва. Тоалетът ви започва да изглежда балансиран, преди дори да сте добавили аксесуари. Ключът е кюриране, не натрупване. Не се нуждаете от шкаф, пълен с опции. Нуждаете се от малка ротация, която съответства на начина ви на живот и изразява тиха увереност. Започнете като си изградите гардероб от 3 чанти. Първата е вашата структурирана ежедневна чанта, тази, която държи основното ви и котви облика ви. Трябва да стои изправена, да се усеща лека в ръката и да допълва повечето от дрехите ви. Втората е вашата мека рамкова или кръстосана чанта, нещо гъвкаво за поръчки, пътувания, което все пак изглежда изтънчено. Третата е вашата по-малка вечерна част. Проста елегантна форма, която добавя изтънченост без разсейване. Когато избирате която и да е от трите, съсредоточете се как чантата се усеща на тялото ви. Ако се наклонява напред, плъзга се леко или причинява напрежение на рамото, не е за вас. Комфортът е най-подценяваният знак за изтънченост. Ако се движи с вас, винаги ще изглежда по-добре от нещо, което трябва да управлявате. Поддръжката също има значение. Средноценова чанта, красиво поддържана, изглежда по-елегантна от скъпа такава, която е надраскана или отпусната. Избършете повърхностите от кожа леко след носене. Съхранявайте чантите изправени с мека подплънка и ги ротирайте редовно, за да предотвратите гънки. Неутралните ще ви служат най-много, но не се страхувайте да персонализирате. Мек розов или маслинен нюанс може да замени бежово без да губи универсалност. Златните аксесуари затоплят тена,
Среброто добавя модерност. Съчетайте металите с бижутата си за хармония, която се усеща преднамерена, не преувеличена. Видяхте сега как всяка промяна от микрочантата до структурираната то те изгражда към същия резултат. Лекота, която чете като елегантност. Нищо от това не е за тенденции. Става въпрос за подравняване между живота ви и изборите ви на дизайн. Ако това помогна, натиснете харесване и абонирайте се за поспокоен и издигнат стил, направен за жени, които знаят какво работи.